Čuvam i se, čuvam i se. Čuvam i se. Kada si kaleko, aleko? U frizerski salon sam, grebem. I na tepki sam ti kaleko. Ti specijalno še mi vikaš gospodin Aleko. Ne možeš reći tež me, muštuk. U celu mačka sam. Što će mačkam bitova to prestatnuc? Što pužaj, to je strašno, strašno. Лично премьера Орешарски ли беше? Личникарски ли беше? Фастъчки ли беше? Качу ли беше? Ми би един факс! Зачитам! Калеко, алеко, записан си за доброволец за борба с битовата престъпност. До тук ясен ли съм? Спасявай положението, че хората в село Мачка са изпаднали в интровертност на духа. Ти последното кой? Ми ясно. И аз така тък му прилитах на цяло мачка, получих факса и викам, щастлива помага. Калеко, нали по селата изпратиха жандармерия? Значи, Маро, като не ги разбираш, ти неща не са обаждай, ма. Не се кажа жандармерия, а се кажа жарчина, ма. Учете го той език, ма. Учете го той български литературен книжовен език, ма. Значи, жандармерията доди, ама някой битов и ми сточи нафтата в движение от комбито и сега малът като глава ми покъра. Не, това е останала работа. Ела, ей, ей, къде са, ей, къде, ела тук, ела тук, ела дали дома сме. Как е? Как е жертвирата? Фанахте ли някой битов престъпник? Шафарите има таратан? Абе, ей, то тая работа не е като оградата на парламента, бе. Оставка, муставка, кръстиш ръцете и пет месеца гледаш лош. Тук трябва сериозна работа. Ади свободно, свободно казах, почи коня. Калеко, леко е тука. Колеж да пити вода не водада. Аз ще се оправя. Всички в комбито, аз ще бутна запали. Ади, включи задна, бе! Включи задна, ти кам, бе! Ей, дебил, включи задна, бе! Пусти сирената! Пусти сирената, ти казах! Леко, то... Качвай се, ади, качвай се! Пусти ръчната, бе! Пусти ръчната, бе, жартиер! Това е останала работа, бе! С сирена и камион ще фащат престъпници! Ма нали не виждат и не чуват престъпниците, бе! Лалугери! Аз отивам на обход да я покажа как се лови битовата престъпност! Вие тук си кибичете, аз ще ви нафърля! Калеко, а какъв е този суджук на врата ти? Суджук си ти, бе, бахур! И ти казах, че не съм ти калеко! Че ми викаш господин Алеко, бе, мармот! Той е улав, като теб! То е устройство за лов на паши и вагабонти. Лови кръци на желязо от разстояние. С палки, каски и фуражки кръци не се ловят, бе. Значи, слушай внимателно, бе, мармот. Взимаш един хубав голям магнит от стар грамофон. Зареждаш го половината сположително, с плюса на акумулатора, другата половина го зареждаш с отрицателна температура в фризера. Хей, глеся, глеся коста, сами се ловят, глеся коста. А така, опала! Питов престъпник номер едно. Сега, егене, лична карта, регистрация, етническа принадлежност, номер на социална осигуровка, рана, шаси, пожара го си цял. Пате, говори на сегански, не ли се разбира какво да има? Асене, Асене, не се прей на улан, бе, Асене! За 20 път на фаща, бе! Казве, оде свита с тръба! А, не съм Асен, аз съм Цезар! Асене, брат ми! А коя е Клеопатра? Клеопатра е сестра ми. Тос търба го купиха от тос магазин на изплащане. По специално по ипотеко в банкома. Значи, ако ти лиш да един зад врата на кредит, а? Питам да. Защо ба видиш? Ей, жартиерата, значи фанах ви един за битовия затвор. Метайте го комбицу. Ай! А, видяхте ли бе, жартиерчета? Хучкайте! Браво, Калеко Алеко! Ти си истинско страшилище за битовата престъпност. Абе, той виж дребна риба, бе! Обикновен битов, само по железата. Ама тука имало някакъв 24 битов. Крадял живот. Отивам да го патрулирам и ще го патрулирам и ще го патрулвам патрулкът. Значи сега, давам урок. Няма повтарям. Милицията се записва, место да лази по двора. Скобинки, шлемове, кокошкар, ни са лови. Това е изостанала работа, бе. Това е изостанала, къде са мирати ли, бе? Кокошкарите крадат, що са кво? Що са гладни? Обаче да питам аз, кой друг е гладен, освен кокошкарите? Кокошките. Зато и ко правим? Ко правим? Взимам домашен кукуруз. Поливан с прясно несварено мляко, бран от Калеко Алеко и ронен от девственица Пливинчанг. Сега, знам, че Пливинчанка девственица трудно се намира, ба, какво да правиш? Затова ме викат мен, бе, не вас. Значи, какво правим сега? Взимам кукуруза и ръсим на воля. Опа! Питов престъпник номер две. Значи, Цезаре, пак ли ти бе? Гадолна. Бате, фактически грешиш. Аз не съм Цезар, аз съм брат му. Асен.
Пиже, кокошка ли краде, бе, мафиото? Не, бе, не съм крал, бе. От мола съм го взел. Да. Кокошката с парите, дето даваше батен шепа на изборите. Оп, стоп, стоп, още нещо си краднал, още нещо си краднал. Нептуне, Нероне. Опа, яйце с печат си краднал, тапанар. Айде, ало, миличета, метайте го Тутанкамона у камионетката. А, заклете кокошката, опечете и чукнете едно яйце отгоре. Айде, опа! Арега! И страшен си, Калеко. Мерси, мерси, ти, иди така. Момент. Оля, да, хубаво, дадено. Да ви за последно, защото заминавам другата седмица за Бардеро. Ще се пека. Айде. Кой беше господин Алеко? Ай, се научиш, гад мръста, се научиш. А беше той, бе, Ореховски ли беше, Леплевински ли беше. Поздравявам се, добре свършената работа в село Мачка. Има моли, другата седмица да ходи на село Кучка. Айде, пали комбито, Жартиер. Да. Кой ще кажете, видяхте ли как се ловят битови престъпници, бе, каратисти? Кът се направя на робокоп, кой ще фалиш? Ще фалиш дедовия. Гледайте, да ме научи още нещо. Пусни сирената. Не тая сирена, бе! Не тая сирена, бе! Спри тая сирена, бе! Тая сирена, като чуй кралеца, бяга да кралия направо другото село. За тая работа си има хим. Пускаш химна на полицията. Отваряш вратата на камионетката. Кралеца, като чуй химна, се разчувства емоционално и сам се предава. Пускай! Истината днес е само тази. Родната полиция ни пази. Истината днес е само тази. Родната полиция